датата 10 януари пресече живота ми на две. Тя стана реален вододел в живота на софиянеца, макар до днес тази дата да не фигурира ни в учебници, нито поне в историческите календари. Небето над София непоносимо страшно се сгъсти. И спомените на писателката Вера Мутафчиева. 10 януари 1944 година. Българската столица изживява един от най-ужасните си дни по време на Втората световна война. На 13 декември 1941 година, 10 месеца след като България се присъединява към Тристранния пакт, Народното събрание в София обявява война на Великобритания и САЩ. Това е един по-скоро символичен акт, а не намерение за конкретни военни действия. До края на войната срещу британски или американски войник не е изстрелян нито един български куршум. Но този факт се оказва без значение за Лондон и Вашингтон. През август 1943 с благословията на американския президент Рузвелт и британския премиер Чърчил започва операцията Приливна вълна. Тя трябва да неутрализира съюзниците на Третия райх, Румъния и България и да ги принуди да капитулират. Над териториите на двете държави започват системни бомбардировки. Те се извършват от самолети на 15-та въздушна армия на САЩ, базирана в Фоджия, Южна Италия, подкрепени от британски части. От 14 ноември 1943 до 17 април 1944 над София са предприети 11 въздушни нападения. На 10 януари 1944 е първото от най-страшните. Понеделник около 12 по обед. Воят на сирените възвестява на софиянци поредното въздушно нападение. Половин час по-късно столицата на България е атакувана от 180 американски бомбардировача и 100 изтребителя. Срещу тях противовъздушната отбрана на София изпраща 39 прихващачи Месершмит и Деволатин. Съотношението на силите е 7 към 1 в полза на нападателите. Над българската столица противниковите самолети образуват бомбен килим с ширина 2 км. Българските летци защитават самоотвържено града. След края на атаката равноснатката е смайваща. България е загубила само един самолет срещу 31 свалени американски бомбардировачи. На 10 януари 1944 англо-американските съюзници извършват първото масирано нападение над София. Българската столица е атакувана не само през деня, но и през нощта. Именно тогава настъпва големият ужас за софиянци. На 10 срещу 11 януари 80 английски самолети Уелингтън хвърлят своя смъртоносен товар над спящите хора. Противовъздушната отбрана на града няма самолети за нощен бой. Така само за 45 минути настъпва истински ад под небето. Сутринта на 11 януари българската столица представлява едно димящо пепелище. При тази първа денонощна атака американските и английски самолети изсипват около 1800 бомби, всяко от които тежи 250 кг. Това ще рече, че над София са хвърлени 450 тона смъртоносен товар. Загиват 750 софиянци, повечето от тях мирно население и по-малко военни. Още 700 са ранени. Сринати са напълно 463 сгради, други 420 са частично разрушени. Разрушено е южното крило на Народния театър, западното крило на Народното събрание. Силно е повредена сградата на Българската академия на науките и много други околни постройки, сред които етнографския музей. Тогава са унищожени почти всички архиви на музея, събирани от поколения български учени. Англо-американските бомби унищожават преди всичко цивилни постройки, които нямат нищо общо с военно-стратегическите обекти. Прекъснато е електричеството и водоснабдяването на столицата. Бягащите от София хора образуват 9-километрова колона от руски паметник към Княжево. Близо 300 000 софиянци са принудени да напуснат домовете си, за да търсят убежище в околните села или в други части на страната. Животът в столицата остава парализиран за дълго време. Зачестилите съюзнически бомбардировки съвпадат с опитите на българското правителство да започне тайни преговори с англо-американските съюзници за излизане на България от войната. Докато разговорите продължават, въздушните нападения са прекратени. Но след 40 дни, когато преговорите в Анкара и Истанбул са провалени, англо-американските бомбардировки са възобновени. Обект на нападения е не само София, но и други градове – Враца, Дупница, Пловдив, Асеновград, Хисар. При подновяване на бомбардировките през март 1944, английският премиер Чърчил заявява цинично: след като нашето лекарство е свършило толкова добра работа, нека българите продължават да получават допълнителни дози от него.